Скопие за трагедията от тази вечер на мушкан български фен на Левски. Продължаваме темата в студиото с международните анализатори. Огнян Даскарев, здравейте. Добре. И Димитър Гърдев, здравейте на вас. Здравейте. Господин Даскарев, криминално престъпление, провокация или престъпление от омраза е това? 42-а година има един матч исторически между Левски и отбора на Скопие. Абсолютно също както с нощи. И съществува една историческа снимка. Всичките играчи на Скопие поздравяват публиката с нацистския поздрав. Нито един от играчите на Левски не прави това. Това също това е много любопитно свидетелство. Това, което се случи с нощи, абсолютно с нищо не помага на Северна Македония да се приближи до Европейския съюз. Тези, всякакво е, значи това да нападнеш чуж футболен отбор, или самите привърженици на този футболен отбор, независимо, че те са отишли в квартал, който не е безопасен, поне за тях, в Скопие. И какво значи това да поискаш от българин, защото е българин, огромна сума за чух за лечение. 300 евро да, за лечение. Да, защото си българин, дай 300 евро. Какво значи това? Това абсолютно с нищо не помага на Република Северна Македония да се приближи към Европейския съюз. Господин Гърдев, вашия коментар. Да, разбира се, македонските медии и политици сега ще го обърнат на футболно хулиганство. Само, че както и господин Даскарев каза, а защо беше припомнен този филм Трето полувреме? Защо медиите нагнетяха такава обстановка преди да започне матча? Защо бяха по същия начин обиждани българските фенове, като тогава окупанти и сега татари? Тук вече е чисто медийна политика. Тук вече е намеса на правителството или липса на такава. И поради тази причина елемент от този случай съм убеден, че ще влезе в доклада, защото на Европейски съюз, защото Скопие се намира под скрининг, под мониторинг. И трябва в края на годината да излезе Европейски съюз с едно такова обобщена картина, дали държавата е в състояние да стартира преговорите и естествено това ще бъде елемент от нашето решение. Затова казвам, трябва да се разделят нещата. Футболните фенове, естествено ескалацията покрай срещата, но и действията на македонската страна за възпиране, за прекратяване, премахване на такива провокативни елементи в пресата и в медиите. Изказване имаше между другото на тях. Продължаваме да следим темата. Надяваме се, че македонските власти ще имат адекватна реакция поне този път. Изключително тежко, сериозно престъпление. Ние сега обаче с вас продължаваме към другата голяма новина от последните 24 часа. Русия официално уведоми България, че определила временна предупредителна зона в Черно море заради провеждането на военни учения. Господин Гърде, да. Дайте да обясним сега какво означава това. Икономическата зона не е равна на териториалните води. Да. Провокация ли е това? Има ли опасност за България и за българското корабоплаване? Ще ви кажа. По принцип, от гледна точка на международното право, всяка една държава има такава опция да обяви един район в Черно море конкретно, къде да се провежда учение. Само, че в тази напрегната обстановка, когато беше прекратена зелената сделка, това ние го разглеждаме като елемент от повишаване на нивото на напрежение. Има ли право Русия да спира кораби? Това ще я да ви кажа. Когато обявяват такава нали зона, това не трябва да бъде в нарушение на корабоплаването. А това дали има право да спира нали кораби, затова споменах зелената сделка. Сега Руската федерация заявява, че след като прекратена тази зелена сделка, тя може да спира кораби, да прави проверки, да ги задържа. Собствената си икономическа зона. И тук вече въпросът е абсолютно разделен в международното право. Първо, Русия, за да прави такива проверки, тя трябва да обяви един списък. Списък с стоките, товарите, евентуално снаряженията, които представляват едва ли не за нея нали, такава опасност в зоната за конфликта. Само, че тук тя не обявила такъв списък. И оттам могат да се правят каквито си искат нали, тълкования, естествено провокации. Второ, много важен въпрос. Тези въпросни мерки, военни, се взимат само при положение, че държавите са в състояние на официална война. Официална война нито от Киев, нито от
нито от Кремъл не обявява. Имаме специална военна операция. Господин Дъскарев, какво е сега това? Провокация ли е? Опит на Русия да влезе повече в конфликт с НАТО ли? В контекста на това, че имаме няколко ракетни изстрели към близко до румънската граница на 200 метра. Имахме ония ден потопен румънски кораб в украинско пристанище. След прекратяването на зелената сделка, Русия се видя с развързани ръце. Както знаете, бомбардират постоянно пристанищата на Одеса, в Николаев. И затова на мен ми се струва, че Русия просто искаше, си търсеше повод, за да прекрати тая зелена сделка, тъй като нямаше кой знае какви големи ползи за нея. Сега, разбира се, според руснаците били използвани тези кораби, които превозваха зърното, за превозване на дронове, с които са нападани, с които беше нападнат Кримския мост. Най-уязвимото място в случая за Русия, какво щеше да каже Черна Африка. И сега в момента няколко десетки африкански страни са в момента в Москва и Путин ги убеждава, че те няма да останат гладни. Дори обеща на 6 африкански страни безплатно зърно и транспорт. Вчера по време на форума на БРИКС обеща. Фактически това е, според мен, ход на Русия да се отърве от тази зърнена сделка. Една друга причина има, която много не се дискутира, много не се говори. Русия много се ядоса на Турция, защото вие си спомняте какъв дипломатически пробив и тържество беше за Зеленски, който като напусна Турция с бойците на Азов. А тогава Русия обвини Ердоган и Турция, че не са изпълнили споразумението. Тези бойци от Азовстал, от завода, които бяха изпратени в Турция да си излежат там някакво наказание, а турците ги освободиха. И това беше голямо тържество за Зеленски. Предполагам, това е една от причините. Те дори се снимаха с него в самолета, да, на прибирането на Украина. Това беше тържество, определено. И това е една от причините, според мен, самите руснаци бяха много набрали на Ердоган и прекратиха тази една залка. От тук на там става все по-опасно. Както казах, господин Гърдев, това е изключително опасно. Защо? Защото трябва опасност да бъдат страните във война. Какво има ли, правят там? Има ли опасност за България под някаква форма, особено имайки предвид, че Турция може да избере да допусне или да не допусне кораби на НАТО в акваторията на Черно море. Тоест, има ли кой при евентуална провокация, при най-тежкия сценарий, кой да защити България и тук ли сме само ние с Румъния, които трябва да си разчитаме един на друг? Вижте, по принцип, всяко едно повишаване на напрежението и разширяване на бойните действия, естествено, че носят опасност за държавите, за България, косвено. Защо казвам разширяване на бойните действия? Защото Руската федерация започна масирани ракетни бомбени удари върху пристанищната инфраструктура на Украина, но някои от тях на километри от Румъния. Сега, един хипотетичен сценарий. Евентуално задържане на кораб, евентуално опити той да бъде освободен, сблъсък в Черно море. Имаше такива. Имаше едни провокации на холандци, където имаше таранни действия на руския флот във връзка с Кримския полуостров. Друго, залагане на минно-взривни заграждения. Мини, които са изключително опасни и за крайбрежните държави. Вие споменахте, тук има някакво неща. И ще се върна към това, което господин Дъскарев каза. Турция е наказвана не толкова заради тая пускането на там тея бойци от Азов. Защото, и не толкова, защото пусна и Швеция в НАТО. А заради това, че тя разреши на тази среща в Вилнюс изграждане на 3 отбранителни линии. Изключителна цялостна промяна на стратегията на НАТО. Извеждане на 300 000 военнослужащи с бойна техника на самите граници на Русия. Това Турция го блокираше. Това е същината. Сега там някакви бойци ще има други Дъскарев. Нови. И само да отговоря на вашите въпроси, на последния въпрос. Естествено, че България и НАТО взеха необходимите мерки. Генералният секретар заяви, че това е недопустимо. Тук започват облитания на морската акватория и с самолети, с дронове и всички други останали средства за мониторинг. Господин Дъскарев, не искам да влизам в теория на конспирацията и да плашим някого, но това обявление на Руската федерация идва само седмица или десетина дни след като един руски депутат от Държавната дума, Пьотър Толстой, мисля, че се казва, обяви, че едва ли не следващата е България, че тук руснаците с техните имоти по Черноморието са превзели цялото ни Черноморие.
и двете неща са свързани с българската част на Черно море. Трябва ли да правим някаква връзка или ние прекаляваме малко с притеснението? Виждате, аз не бих казал, но той същия депутат при няколко години беше направил подобни изказвания, после се извини. Сега обаче той заема доста висок пост за заместник-председател, доколкото знам, на самата руска дума. Значи такива изявления са много... Виждаме го в момента на камерите. Такива изявления са твърде предизвикателни, като се има предвид, че 500 000 руснаци имат имоти в тази страна, и то главно по самото Черноморие. Сега аз не мисля, че ще стигне до някакъв голям проблем, но в никакъв случай това не допринася за спокойствието. Тук още повече, като се има предвид, че българският народ е доста, как да кажа, обезпокоен от това, че не свършва войната. И тук, ако мога да пренеса само разговора към щатите и Тръмп... Само преди това секунда, че господин Гърдев имаше коментари. Само да добавя на нещо. Русия обяви тези кораби, че всички кораби, които плуват към украински пристанища, са зърно за вражески кораби. Това какво значи? Че тя направо ще ги бомбардира. За това само исках да допълня. Това е също страшна провокация. Тя налага такава борска блокада. Само да кажа по случая с Пьотър Толстой, тъй като го познавам лично. Аз, когато бях председател на нашата делегация в парламентарната асамблея на съвет на Европа, той беше техен председател. Трябва да ви кажа, че в лични разговори изобщо не е такъв. Напротив, държи се доста уважително. Но той е журналист. Така и започна неговата политическа кариера. И то тези журналисти, които водиха пропагандната кампания срещу Украина, той не може да излезе от тази роля. В момента, в който види камери, му се задейства други рефлексии и виждаме на неговите политически изявления. Това не е човек, който взима решение. И затова не е ли... трябва да го разглеждаме в елемент от чисто хибридния подход и хибридната кампания. Добре, господин Даскаров, искахте да обърнете разговора към САЩ и Доналд Тръмп. Да, защото според мен най-важното нещо, което света очаква и което ще се отрази на тази война, е какво ще се случи до година на президентските избори в Съединените щати. Кой ще стане президент на Америка? Ето това е. То винаги в геополитическите отношения чакаме какво ще бъде президент на САЩ. Да, но за пръв път имаме такава геополитическа схватка, каквато е, разбира се, войната между Русия и Украина, и то в Европа. Така че никога до сега винаги, когато се избира президент на Америка, това е от огромно значение, но този път наистина е от огромно значение. Поради простата причина, че кандидатите за президент на Съединените щати доста се различават за своето отношение към тази война. Тръмп и Де Сантис, това е успешният губернатор на Флорида и най-опасният конкурент в републиканската партия. Да, говоря за американската десница. Те имат много близки сходни така мнения как трябва да свърши войната в Украина с мир. Те искат първо да има прекратяване на огъня, номер едно, и номер две да започнат преговори за мир. Докато левицата в лицето на президента Байден, който според мен може и да не се кандидатира до година, може да бъде заменен от някой друг по-млад, по-активен член на левицата. Американската левица за сега поддържа военното решение. Военното решение на този конфликт. Въпреки, че не му се поддържа на първо място от Русия. Че не му се вижда края. Да, и Русия, разбира се. Но и двете страни са много неотстъпчиви в момента. Господин Гърдев, вие съгласен ли сте? Смятате ли, че един различен развой на ситуацията с американските избори, т.е. да речем, че Доналд Тръмп се върне отново на власт в Белия дом, ще промени ситуацията в Украина? Ами, вижте, наистина изключително важна година предстои. Ще има избори в Москва и в Русия. Те са март месец. Така че от тези избори в Русия и в Съединените щати, естествено, ще всеки един от кандидатите ще се оглежда в този конфликт. И този конфликт ще има доста сериозно влияние върху избирателите. Какъв е подходът? Аз мисля, че подкрепата за Украина ще остане, само че зависи от какъв вид и с какъв размер. Защото и в републиканската партия има едно решение, че Украина трябва да бъде подкрепена, само че те са изключително рестриктивни от гледна точка на парите, които се дават. И оттам, между другото, помощта може наистина при победа на републиканците да бъде обвързана с реални решения,
и с реални постижения, дори включително и на прекратяване на огъня. Така че наистина изборите в Съединените щати имат така сериозно въздействие върху подкрепата за Украина конкретно. Господин Даскаров, последно едно-две изречения, моля ви, само да сме кратки. Да, само исках да допълня. Който да стане президент на Съединените щати, никога няма да позволи на втория най-голям геополитически съперник на Съединените щати да спечели една война, и то в Европа. Само това искам да допълня. Да. Който и да стане президент, на Русия няма да бъде позволено от Съединените щати Тръмп да стане, или Де Сантис, или Гавин Нюсъм, който сегашният губернатор на Калифорния, който може би ще замести Байден, защото Байден вече твърде така запада, който може би ще замести Байден, никой от тях няма да позволи такова нещо. Добре. Последно, точно да. Защото, между другото, тази война е различна. Знаете ли, когато губиха Съединените щати в Виетнам, дори в Афганистан, когато Съветски съюз губеше в Афганистан, потъркаха се малко, нали, поправиха се. Но тук вече са едно към друго директно, натискат от едната от другата страна. И поражението за едните всъщност представлява геополитическа катастрофа. И затова тази война е изключително важна за двете държави. Добре, много ви благодаря. Огнян Даскарев и Димитър Гърдев ни бяха на гости. Говорихме си за последните движения на Русия, обявяването за бъдещи учения в изключителната икономическа зона на България. За сега опасност за нас няма, но трябва да следим ситуацията. И още нещо важно от разговора. Който и да стане президент на САЩ до година, няма да позволи на Русия да спечели войната. Реклама.